България е земя на древни тайни, но една от тях е толкова опасна, че държавата реши да я погребе под 100 тона бетон. Годината е 1990. Докато народът празнува зората на демокрацията, в едно малко село на 30 км от София се случва нещо, което прилича на сценарий от досиетата Хикс. Елитни военни части, генерали от генералния щаб и най-известните екстрасенси в страната започват разкопки, които нямат логично обяснение. Официално търсят съкровището на цар Самуил. Неофициално търсят извънземен разум. Но днес, 36 години по-късно, ще свалим маската на официалните лъжи. Какво откриха в дупката на ада? И защо баба Ванга беше единствената, която знаеше, че това, което копаят, не е мъртво? Преди да навлезем в мистиката, нека погледнем фактите, които никой не може да опровергае. През 1990 държавата е в пълен срив. Валутният резерв е изпразнен, нацията е на ръба на глада, а в магазините има само празни рафтове. И точно в този момент държавата взема решение, което граничи с безумие. Министерството на отбраната отделя колосални средства от празния държавен бюджет, за да копае дупка в село Царичина. Замислете се, нима вярвате, че в момент на национална катастрофа генералният щаб ще мобилизира елитни инженери, гориво, което тогава е било с купони, и денонощна въоръжена охрана, само за да търси митично злато? Ако беше просто и манярство, щяха да пратят двама багеристи. В Царичина обаче бяха ангажирани генерали, които докладваха лично на президента. Държавата не харчи такива средства за легенди. Тя харчи такива средства само за две неща – страх от унищожение или надежда за абсолютна мощ. Военните не търсеха злато. Те търсеха технология, която да преобърне световния ред. Но какво можеше да накара тези мъже да заложат честта си на думите на една жена? Елисавета Логинова. Тя не е военен, тя е биологичен терминал. По диктовката на гласове от Орион, тя изписва хиляди страници с иероглифи. Малко известен детайл е, че тя е пишела със скорост, която е физически невъзможна за човек, без да поглежда към страниците, по цяла нощ, в транс. Но Царичина не е изолиран случай. В началото на 90-те светът е в разгара на една невидима, паранормална война. Докато Съединените щати харчат милиони за проекта Старгейт в опит да обучат екстрасенси за шпионаж, Русия създава секретното поделение 1003. В този глобален сблъсък на пситехнологиите, българските генерали вярват, че държат най-големия кос. Те не просто копаят за артефакти, те търсят източника на една древна и непобедима сила. Именно докато наблюдават тези автоматични сеанси, генералите осъзнават зловещата истина. Те разбират, че това, което ръката на Логинова създава, не е просто текст. То е матрица на едно древно съзнание. Сложен протокол за възкресяването на нещо, което тепърва трябваше да бъде пробудено. Но как да повярваш на подобно безумие? За да потвърдят истината за този контакт, висшите офицери се обръщат към последната инстанция. Потвърждението идва от ръпите. Генералите редовно пътуват до рупите с папките на Логинова, за да говорят с Ванга. Ванга, макар и сляпа, вижда енергията на текстовете. Тя казва на военните: момата не лъже. Тези, дето и говорят, са стари. По-стари от земята, тя описва обекта долу като космическо лейце и предупреждава: не копайте, енергията ке ви спепели. Тя служи като висш арбитър, единственият глас, на който генералният щаб вярва безпрекословно. Докато българските войници копаят, в сянката стоят наблюдатели от КГБ. Операция Слънчев лъч е под прякото наблюдение на съветски специалисти по паранормална война. Те установяват, че на всеки 12 часа от недрата на Царичина се излъчва нискочестотен сигнал, насочен директно към съзвездието Орион. Военните криптографи започват да страдат от загуба на паметта. Един от тях споделя: това не беше език. Това беше инструкция за сглобяване на нещо биологично. Ние го наричахме пазителя,
но те го наричаха приемника. В секретните доклади обектът е описан като терминал, способен да приема извънземно съзнание, използвайки човека като временен носител. Генералите разбират, че не копаят към миналото, а към нещо, което ги наблюдава от бъдещето. На 160 метра дълбочина те достигат жълтия прах. Химическият анализ в секретна лаборатория показва непознати изотопи. Това не е почва, а нанозащита. Войниците намират сълзите на пазителя кристали, които пулсират в същия ритъм като сърцето на човека, който ги държи. Ужасът настъпва, когато тунелът започва да се държи като жив организъм. Стените пулсират. Един войник изчезва за 48 часа и се връща, говорейки на език, изчезнал преди 1000 години. Той повтарял само едно. Той се събуди. Той вече ни вижда. В последната нощ на обекта, времето сякаш спира. Логинова разказва за странни, лещовидни обекти, които се появяват в небето над Царичина. Те излъчват ослепително бяла светлина, която превръща нощта в ден. Свидетелите описват състояние на пълна парализа. Всички присъстващи са били вцепенени, безсилни да помръднат, докато сиянието не изчезнало в мрака. Това е последният знак. Посланието, което Логинова предава в този миг, е кратко. Вие не трябва да продължавате, човечеството още не е готово. На сутринта, 19 ноември 1992 година, без никакво обяснение, проектът е обявен за опасен. Издадена е секретна заповед номер 16. За по-малко от 48 часа тунелът е запечатан с тонове бързосъхнещ бетон. Всички снимки, проби от праха и дневници са иззети и засекретени. Царичина е превърната в мъртва зона, а всеки, който знае истината, е принуден да подпише декларация за мълчание. Днес бетонната плоча в Царичина се пука от вътрешно налягане. Ванга казваше, че през 2026 земята ке се разтвори. Дали наближаваме момента, в който бетонът няма да е достатъчен? Дали приемникът вече е готов за контакт? Въпросът не е какво има в дупката. Въпросът е какво ще направим, когато той излезе. Абонирайте се за канала, защото в Царичина тишината е само очакване.